Уважаеми зрители, здравейте! Днес е изключително важно да спрете всичко, което правите и да изгледате този клип до край. Причината е проста и болезнена за мнозина. До 15 април влизат в сила ключови промени, които засягат пряко финансовото ви положение, правото ви на социална подкрепа и дори имуществото ви. Ако не сте информирани или пропуснете срока, последиците могат да бъдат много сериозни. От загуба на месечни помощи и субсидии до налагане на глоби и задължение за връщане на получени средства. Това не е просто информация, това е критично предупреждение. Ето защо, моля ви, абонирайте се за канала още сега, натиснете бутона за харесване и останете с мен, за да разберете всички детайли, които могат да ви спасят от неприятности. Ядрото на проблема. Какво се променя и защо трябва да действате веднага? Досегашната система за оценка на доходите и имущественото състояние на домакинствата, които кандидатстват за социални помощи, енергийни добавки, детски надбавки или други форми на държавна подкрепа, позволяваше известен луфт. По-конкретно, фокуса беше основно върху декларираните трудови доходи, пенсии и някои основни недвижими имоти. Банковите влогове, спестяванията в брой над определен праг и други скрити доходи често оставаха извън обхвата на проверките или бяха подценявани. Това водеше до ситуации, в които хора с реално добро финансово състояние се възползваха от помощи, предназначени за наистина нуждаещите се. Системата беше пропусклива, несправедлива за тези, които стриктно спазваха правилата и лесна за манипулация. Сега ситуацията се променя радикално. Новите разпоредби, които са част от поредица от мерки за подобряване на прозрачността и справедливостта при разпределението на социалната подкрепа, въвеждат много по-строги критерии и изисквания за деклариране на всички видове доходи и активи. Целта е ясна – да се гарантира, че държавната подкрепа достига до хората, които наистина имат нужда от нея и да се премахнат възможностите за злоупотреби. Това означава, че от 15 април всички, които кандидатстват за или вече получават социални помощи, ще бъдат подложени на много по-детайлна и обхватна проверка. Няма да има повече място за двусмислия относно вашите спестявания, доходи от наеми, допълнителни доходи от работа на свободна практика или други източници, които досега сте смятали за незначителни или извън официалния радар. Основна част е подробен анализ, какво трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой не. Нека разгледаме в детайли какво конкретно се променя и как това ще засегне различни групи от хора. Ключовата промяна е в обхвата на имуществената декларация и праговете за достъп до социални помощи. До сега, например, при кандидатстване за енергийна помощ, ако имахте банков влог до 10 000 лева, той често не се вземаше предвид или се приемаше за приемлив. Сега този праг е значително занижен, да речем, до 5000 лева и освен това се включват много повече видове активи. Това не е просто цифрово изменение, а промяна в философията на оценката. Кой трябва да се притеснява? Примерна ситуация. Първо, пенсионерка с допълнителни спестявания. Представете си Гежа Петрова, пенсионерка на 75 години, която живее сама и получава минимална пенсия. През годините тя е успяла да спести 8000 лева, които държи на банков влог за черни дни или за неочаквани разходи за здраве. До сега Гежа Петрова е получавала енергийни помощи и добавки за отопление безпроблемно, тъй като нейният банков влог не е надвишавал тогавашния по-висок праг, например 10 000 лева, и не е бил считан за пречка. Сега, с новите правила, ако прагът за допустими спестявания е снижен до 5000 лева, Гежа Петрова попада в рисковата група. Нейните 8000 лева автоматично я правят по-богата от допустимото. Ако не декларира тези спестявания коректно или ако те бъдат установени по служебен път, тя не само ще загуби правото си на енергийни помощи за текущия отоплителен сезон, но може да бъде задължена да върне всички получени суми от началото на годината, когато промените де-факто влизат в сила, макар и са с деклариране до 15 април. Освен това съществува риск от налагане на глоба за невярно деклариране. Причината за това е, че системата вече ще може да получава автоматично информация от банките за всички открити влогове на получатели на социални помощи. Примерна ситуация до младо семейство с доходи от наем. Семейство Иванови, млада двойка с 2 деца, получават детски надбавки и целева помощ за отопление. Освен редовните си заплати, те притежават малък апартамент, който отдават под наем за 400 лева месечно. До сега те са декларирали само основните си доходи и са плащали данък върху наема, но доходът от наем не е бил предмет на толкова строга проверка при кандидатстване за социални помощи, особено ако апартаментът е придобит преди брака и е на името само на единия съпруг,
или пък не е бил ясно обвързан с общия доход на домакинството по правилата на социалното подпомагане. С новите правила, доходът от наем, независимо от кой съпруг идва и как е деклариран пред НАП, ще бъде включен изцяло в общата оценка на доходите на домакинството, при това с много по-внимателно разглеждане на съотношението между декларирани и реално получавани суми. Ако месечният им доход от наем, добавен към заплатите им, надвишава новите прагове за получаване на детски надбавки или помощ за отопление, те ще загубят тези права. Освен това, ако не декларират този доход изрично в новите форми, това може да доведе до същите санкции като при Гежа Петрова. Причината за това е автоматичният обмен на данни между НАП и Агенцията за социално подпомагане, който вече е много по-интензивен и детайлен, кой не би трябвало да се притеснява. Ако вашите доходи и активи са под новите, по-ниски прагове и ако винаги сте декларирали коректно всичките си приходи, тогава нямате основания за притеснение, но все пак трябва да бъдете бдителни. Примерна ситуация: 3. Семейство без спестявания и с ниски доходи. Семейство Георгиеви, работещи на минимална работна заплата, с едно дете. Те живеят под наем и нямат никакви банкови спестявания или други доходи извън заплатите си. Тяхното финансово състояние е прозрачно и винаги са отговаряли на критериите за социални помощи. С новите правила, стига да продължат да отговарят на понижените прагове и да нямат скрити доходи или активи, те ще продължат да получават подкрепа. Дори нещо повече, ако предишното объркване в системата е довело до това, че хора с повече средства са се възползвали от помощи, сега ще има по-малко конкуренция за ресурсите, което може да подобри шансовете на наистина нуждаещите се. Важното е да подадат новата по-обхватна декларация с пълна точност. Основна част 2. Изключения от правилата, клопки и неочевидни нюанси, както всяка сложна регулация, и тези промени имат своите изключения, потенциални клопки и неочевидни нюанси, които могат да хванат неподготвените. УЕЦ изключения, свързани с вида на активите. Не всички активи се третират еднакво. Например, средства, получени от обезщетения за претърпяна имуществена или неимуществена вреда, или наследствени средства, които не са вложени в доходоносни активи и се държат за кратък период с цел покриване на конкретни разходи, например за погребение, лечение, ремонт, могат да бъдат изключени от оценката, но само при представяне на изрични доказателства за техния произход и предназначение. Внимателно прочетете указанията за деклариране. Често има списък с активи, които не се вземат предвид при оценката на имущественото състояние, но те трябва да бъдат коректно посочени и подкрепени с документи. Дълско. Парични преводи от роднини в чужбина, това е честа клопка. Много хора разчитат на финансова подкрепа от близки, работещи в чужбина. Ако тези средства постъпват редовно по ваша банкова сметка, дори и да са предназначени за покриване на месечни нужди или за конкретен ремонт, те вече могат да бъдат разглеждани като други доходи. До сега практиката беше различна в различните социални служби. Сега подходът ще бъде унифициран и по-стриктен. За да избегнете проблеми, трябва да можете да докажете, че тези средства са дарение за конкретни цели и не представляват регулярна издръжка, която повишава трайно жизнения ви стандарт. Може да се изисква декларация от дарителя, удостоверяваща характера на превода. Недвижим имот, който не носи доход, но е с висока оценка. Ако притежавате втори имот, например парцел, стара вила, който не ви носи доход и дори изисква разходи за поддръжка, но неговата данъчна оценка е висока, това може да бъде пречка за получаване на социални помощи. Новите правила са по-стриктни относно оценката на излишно имущество. Ако сте имали два имота, но сте живели само в единия, втория до сега може да не е бил голям проблем, освен ако не е бил отдаван под наем. Сега дори и да не го отдавате, самото му притежание и високата му оценка могат да ви извадят от кръга на правоимащите. Изключение може да има, ако имотът е необитаем или непригоден за ползване, но това трябва да се докаже с акт за оценка или експертно становище. 4. Промени в състава на домакинството. Всяка промяна в броя на членовете на вашето домакинство, раждане, брак, развод, съжителство, смърт
има пряко отношение към размера на доходите и активите, които се оценяват. Тези промени трябва да бъдат декларирани незабавно, не само до 15 април. А ако пропуснете да уведомите за промяна, която води до увеличаване на общия доход или активи на домакинството, това може да доведе до изискване за връщане на надплатени помощи. Например, ако детето ви започне работа и получава дори минимална заплата, неговия доход вече ще се брои към общия доход на домакинството, което може да промени правото ви на детски надбавки или други помощи. Практически съвети, специфични стъпки какво трябва да направите, за да избегнете всякакви проблеми и да гарантирате, че ще продължите да получавате необходимата подкрепа. Ето няколко конкретни стъпки, които трябва да предприемете незабавно. Стъпка 1. Идентифицирайте се като потенциално засегнат. Задайте си въпроса, вие или някой член на вашето домакинство получавате ли някакъв вид социална помощ, субсидия, добавка, детски надбавки или друга държавна подкрепа, за която се изисква оценка на доходите или имуществото. Ако отговорът е да, продължете към следващите стъпки. Ако отговорът е не, все пак е добре да сте информирани, тъй като ситуацията може да се промени. Стъпка 2. Запознайте се с новите прагове и изисквания. Посетете официалния сайт на Агенцията за социално подпомагане, АСП или местната служба за социално подпомагане. Търсете актуална информация относно новите прагове за доходи и имущество. Обикновено тази информация е публикувана в раздел Нормативна уредба или новини и включва подробности за измененията в Закона за социално подпомагане или съответните наредби. Обърнете специално внимание на дефинициите за доход и активи. Те са разширени и включват много повече компоненти от преди. Стъпка 3. Съберете всички необходими документи. Пригответе всички документи, които доказват вашите доходи и активи за последните 6 или 12 месеца, в зависимост от изискванията за конкретния вид помощ. Това включва банкови извлечения за всички ваши банкови сметки и влогове, включително спестовни сметки, депозитни сметки и такива, по които получавате парични преводи. Важно е да имате извлечения, които ясно показват салдото и движението по сметката. Документи за други доходи, служебни бележки от работодател, договори за наем, ако отдавате имот, документи за доходи от авторски права, хонорари, дивиденти, други случайни или допълнителни приходи. Дори ако сте получили еднократен хонорар за консултация, той трябва да бъде документиран. Документи за имущество, нотариални актове за недвижими имоти, оценки на МПС, документи за притежание на ценни книжа или други активи. Удостоверения за пенсии, обезщетения за безработица, майчинство и други. Стъпка 4. Изтеглете и попълнете новата декларация. Новият образец на декларация ще бъде достъпен на сайта на АСП и във всички териториални структури. Вземете си копия и го попълнете внимателно. Не пропускайте нито едно поле. Ако имате въпроси, не се колебайте да попитате служител в АСП за разяснения. Попълването трябва да е изключително точно, тъй като всяко несъответствие може да доведе до проблеми. Обикновено декларацията е много подробна и изисква информация за всички членове на домакинството, включително малолетни и непълнолетни деца. Стъпка 5. Подайте декларацията до 15 април. Това е крайният срок. Няма отлагане. Можете да подадете декларацията лично в съответната дирекция социално подпомагане по постоянен адрес, по пощата с обратна разписка или в някои случаи електронно през системата за сигурно електронно връчване, ако имате квалифициран електронен подпис. Уверете се, че получавате входящ номер или доказателство за подаване на документите. Това е вашето доказателство, че сте спазили срока. Стъпка 6. Бъдете готови за проверка. Имайте предвид, че след подаване на декларацията, службите за социално подпомагане имат право да извършват проверки за достоверност на декларираните данни, включително чрез служебна справка в други институции, НАП, банки, имотния регистър. Ако бъдат открити несъответствия, ще бъдете уведомени и ще ви бъде даден срок за корекция или представяне на допълнителни доказателства. Бъдете подготвени да обясните всякакви необичайни транзакции или несъответствия. Заключение и последен призив. Уважаеми граждани, надявам се, че информацията, която споделих днес, ви е била максимално полезна. Помнете, че датата 15 април не е просто пореден календарна дата, а краен срок, който може да определи дали ще продължите да получавате нужната социална подкрепа или ще се изправите пред сериозни финансови санкции. Бъдете отговорни, бъдете информирани и действайте сега. Не забравяйте да споделите вашето мнение и въпроси в коментарите отдолу. Това ще помогне и на други хора, които може би имат сходни казуси.
Ако този клип ви е бил полезен, харесайте го и най-важното – абонирайте се за канала, за да не пропускате бъдещи важни актуализации и експертни съвети по теми, които засягат живота на всеки един от нас. Вашата активност ни помага да достигаме до повече хора и да им предоставяме необходимата информация. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!